Имате думата, доктор Адемов. Благодаря Ви, уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, дами и господа народни представители. Вземам думата, за да изразя принципната позиция на Движението за права и свободи по така наречената задължителна здравна карта. Ние от ДПС в нашата предизборна платформа имаме такова задължение за въвеждане на задължителна здравна карта, само че в условия на демонополизация. Разликата идва от това, че сегашното предложение за национална здравна карта, която е със задължителен характер, е в условия, в които има монопол на Националната здравноосигурителна каса, в условия, при които има един единствен източник на финансиране. Ние от Движението за права и свободи като либерална партия сме застъпвали винаги възможности за конкуренция, а не за командно-административно ограничаване на стопанската дейност. Ние от ДПС сме за конкуренция, за свободен избор на пациента и здравната каса или платеца на медицинската дейност просто да следва избора на пациента. За съжаление, това с предложената национална здравна карта и районните здравни карти не се случва. Аз имам сериозни притеснения, дано да не съм прав, върху, без да имам нищо против хората, които влизат в областните здравни комисии, върху експертния им потенциал, ако не наемат съответните консултанти. Защото не ми е ясно как биха могли те да направят анализ на една сериозна дейност, която се нарича здравеопазване в конкретния регион, поставен в контекста на Националната здравна карта. Затова аз смятам, че ролята и мястото на областните комисии е малко надценена, защото в крайна сметка те няма да имат по никакъв начин, независимо от това, че ще изготвят становища, да повлияят върху решенията на Националната комисия, която се оглавява от министъра на здравеопазването. Ако това е начин за прехвърляне на отговорността на Националната комисия към регионалните и към областните комисии, това е друга тема и това трябва да бъде казано тук от тази трибуна. С тези аргументи ние от ДПС и основният аргумент е, че в условия на монопол на Националната здравноосигурителна каса няма как да се подкрепи задължителния характер на здравната каса, на карта ние няма да подкрепим тези аргументи. Още повече, че има един текст, който дава възможност на регионалните здравни осигурителни каси да сключват по тяхна преценка по методика, одобрена от Министерски съвет с последното решение на комисията, да преценяват с кои лечебни заведения да сключват договори. Става въпрос за тези, които са извън националната областната здравна карта. Благодаря ви, уважаеми доктор Адемов. Реплики?